Аз съм Они и днешното видео ще снимаме Киба, моето куче. Хващам го. Така. Хващам го колко злочки очички. Той е на 8 месеца. Много годинки. И опа. Е пикинес. Поръпта пикинес, който не поразва повече от тук. Може да го женим. Може би като стане на 8. Да. Оденим като стане на 8. И това беше от мен и от Киба. А, инче, името му е Киба. Това беше от мен и от Киба. Да. А, инче, вижте какво става навън. Хората. И всички такова. Така, чао, приятели, нали кипче миче? Аз го наричам Киба Миба. Уй, чао и тру. Е, чао, приятели.